Димитров. Фолклорната група ще изпълни песните Ой, Стумо, Струмо и Яна иде от Меяна. И дуетът Гергана Христова и Юлка Харалампиева с Зажми Ружо. Да се готви Народно читалище Христо Ботев, село Ярджиловци, община Перник. Наднесе кълпак на църни очи, зарони сълзи до църна земя. Козенца разстрига, сенка премери. Дорде една дома отишла, лютро грозно гърло заболя, лютро я грозно, се разтресе, бе умряла Манолица, да ми остави мъжко детенце.
Браво! Продължаваме с следващите участници. Това са номер 21. Народно читалище Христо Ботев 1940, село Ярджеловци, община Перник. Художествен ръководител Евтим